Прибираме се от Салцбург за Виена. Къде си? Очаве барилеме пурьобас Гело амаро терни пебе беро Нашти иринас Деман дева састипей Мечавенте барярав Ленге бијава какерас Децата пораснаха А ние перо остаряваме Дай ни Боже здраве Децата си да отгледаме Големи свадби да направи Това беше един специален поздрав за моя брат Беро, който се завърна от Съединените американски щати. Нека бъде жив и здрав!